Бил съм комик на улицата, бил съм комик в телевизионните шоу-програми. Комиците смях, салата пълно лудие, уникум. Играл съм Шекспир, играл съм Сервантес, играл съм Радичков, играл съм Стратиев, играл съм самоубийца на Ерман, играл съм Хашек. До къде стигнах? До къде стигнах? Но в такъв ков идиотски свят всичко е възможно. Светът си е наред, хората не сме наред.